Ако сме готови да започваме. Проблема е, че при нас се появяват болести, които влизат основно от Мала Азия през Турция и от Африка през Гърция. Аз и друг път съм казвал, че изграждането на преградните съоръжения по границата вършат идеална работа за ограничаване броя на диви и питомни животни, които са вносители на заразни болести. Спорен е въпроса по отношение на вноса на изграждането, по-скоро не вноса, изграждането на граница с Гърция, от гледна точка на това, че сме две европейски държави, но ако има такава ограда, тя не трябва да бъде от временен характер, тя трябва да бъде по-стабилна и да ограничи, пак повтарям, влизането на територията на България на диви и на питомни животни, защото разходите, които правиме за така наречения stamping out или унищожаване на животните, които не подлежат на лекуване, варира между 8 и 15-20 милиона годишно. Най-вероятно оградата, ако бъде изградена, ще се изплати само от ограничаването на болестите и разходите за обезщетяване на собствениците за година-две. Големият проблем в момента е свързан с ембаргото, наложено за износ на хранителни продукти към Русия, свръхпроизводството в Европейския съюз и вноса на продукция от Европейския съюз. То ние по никакъв начин не можем да забраним или да регулираме вноса от европейски държави, защото знаете трите основни принципа на Европейския съюз, но оплакванията, които имат производителите на свинско месо е, че много голяма част от камионите, от тировете, които влизат натоварени със свинско месо, декларират, че тази продукция не е за България, че тя заминава за други държави, а де-факто според тях тя се стоварва и се появява нелегално на вътрешния пазар. Водихме преговори с Министерството на финансите да изпълниме молбата на производителите на свинско месо, а именно всички тирове да бъдат пломбирани на границата. Да, действително това е едно затруднение за митничарите, но в крайна сметка се разбра, че това ще отнеме около 30 секунди на тир и струва около 30 стотинки. Би следвало, ако искаме да помогнем на този отрасъл, да изпълним това така искане на производителите на свинско месо. Нямам официална информация за потвърдена чума в говори се, но в крайна сметка Международното бюро по епизотии в Париж трябва да потвърди тази информация, които касаят и националната политика. Започвам от инициативите на Народното